Жито долу. Мъчих се да го измъкна, но ни се не можах. Тук попаднахме в коварен капан. Чакай, ще си тегла. Тя ще си тегла и ще снимам. Ти иди, Лъчо, отзад. Иди, защото тия клони са гадни. А ти мини отгоре. Тук пътека трябва да мине, бе. Чу, чай ще пробвам обаче. Не, жишки са клони и камъни. Това зеленото. И каската ти къде? Ей горе. Чакай, чакай, Тошко. Братчета, ако не са въженцата, няма спасение. Еш, че и сам човек го дърпа така. Дай бе, това ще го дръпа. Я го задръжше тук. Дай бе, дай ще го дръпна, бе. Не, той ще излезе, бе. Ще помогна малко. Съмнявам се. Що не? Тук трябва да си излезеш, пътеката е супер. Тя е супер, ма. Като докуцка остави това. Това ще хвана само. Тук да тръгнеш само и няма проблем. Чакай, че ме взема силиците. Я, дай насам. Стручи го. Пусни го, той ще мине сам. Давай, давай, давай. Чай, сега ще го изкараме. Дърпай! Не там. Аз тук не мога. Айде! Чакай. Дай го насам. Чакай малко, чакай се. Чакай, че ще ми изтене сърцето в петите. Нали много здраво. Ти си с колко байпаси. Чакай. Чакай да махна тия шибани клечки от тук. Готово. Ще го изнесем. Ще го извадиме без да го пали. Чакай да видим на скорост. Стой. Я. Я пусти го, че само. Дръж това и снимай, аз ще го. Чакай, чакай. Абе, ма ни това снимане. Как да мана? То са. Хайде. Там некъде е опрело. Готово. Абе, готово, ама нямам сила, бе. Пусни ми го на мен. Дръж това и си почивай. Ние ще го искам. Да гледат. Не, какво палиш? Давай, сега ще го искам. 3, 4. Я разправям нещо, но ти ми ще те лъжа. Готов е? Дай, още. Още малко. Още малко. Готов. Готово. Бъде си вземи каската. Чакай, ще взема.